Тук е войводата крали Марко. Моментално. Моментално на Камила, тук ни скъпа той кеш. Моментално на... Еве така ке се прошета. Ай. О! Ойдех я. Ай. Поход! Поход! Како ти то едно време кога махташе от колата, ни скрато кога се водеше. Тога я от Кавадокия. Крали Марко, кояваше на шара. Ние, само не му трябва, не издаваме името на Лака Мило. Машка ли е? Женска ли е? Айде, поздрав!